Подкожните инжекции се поставят в масна тъкан под кожата. Резултатът е по-бавен и по-продължителен спрямо мускулната инжекция. Тъканта се травмира по-малко и има по-малък риск от засягане на големи кръвоносни съдове и нерви. Лекарствата и разтворите се инжектират през къси игли. Най-често използваните места са задната средна част на мишницата, предно-горната част на бедрото, корема от двете страни на пъпа, горната част на гърба, надглотиалната мускулатура. Какво е необходимо? Документация на пациента, предписаното лекарство, игла от 25G до 27G, ръкавици, спринцовка от 1 до 2 мл, спиртни тампони. Идентифицирайте пациента, като го попитате за името му и го сравните с документацията. Номер на стая, номер на легло. Проверете вида на медикаментозните предписания, като ги сравните с лекарското назначение. Проверете годността на медикамента, цвят и яснота. Изберете подходящото място за инжектиране, като използвате различни места при продължително лечение, след което измийте ръцете си. Ако използвате ампули, почистете шийката на ампулата с спиртен тампон и отчупете върха, като точката на чупене е насочена към тялото ви, а движението става отвътре навън. Прикрепете иглата към спринцовката и изтеглете лекарството от ампулата. Обезвъздушете спринцовката. Преди да изхвърлите ампулата, сравнете с назначението. Сменете иглата с подходящата и изхвърлете тази, която сте аспирирали. Ако използвате флакони, разтворете сухата субстанция спрямо инструкциите. Уверете се, че всички кристалчета са се разтворили. Притискайте флакона между дланите си, за да затоплите и да се разтвори медикамента по-бързо. Почистете със спиртен тампон гумираната тапа на флакона и изтеглете необходимото количество медикамент. Прочетете надписа на лекарството, като го вземете, аспирирайте и изхвърлете. Сложете ръкавици. Почистете мястото със спиртен тампон и изчакайте да се абсорбира. Със свободната си ръка хванете кожна гънка около мястото на инжектиране, за да достигнете до подкожната тъкан. С водещата ръка въведете иглата между първи и втори пръст на другата ръка, както все още придържате кожната гънка. Информирайте пациента, че ще усети обождане. Въведете иглата бързо под ъгъл 45 градуса. Аспирирайте, за да проверите дали не сте попаднали в кръвоносен съд. С бързо движение извадете иглата под същия ъгъл. Върху мястото на обождане поставете спиртен тампон. Проверете мястото за кървение или нараняване. След извършване, използваните материали изхвърлете на предназначените за тях места. Практични съвети. Никога не използвайте медикамент, който е с нарушена цялост. Ако при аспириране се появи кръв, извадете иглата, подгответе друга спринцовка и повторете процедурата. Не аспирирайте. При поставяне на инсулин и хепарин. При поставяне на хепарин може да се образува хематом. Инсулин не се комбинира с друг инсулин или друг медикамент в една спринцовка. Препоръчано място за инжектиране на хепарин е долната коремна масна тъкан на 5 см под пъпа и между двете илиачни кристи. Когато инжектирате хепарин, оставете иглата в ободното място за 10 секунди и я извадете. Притеснете с лед за 5 минути. Ако пациентът е склонен към посиняване, не масажирайте.